só socada bruta. Vem boquetando pau, boquetando pau, boquetando pau. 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 É só socada bruta, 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 é só socada bruta, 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 é só socada bruta, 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 é só socada bruta. É o chefe da putaria, né, porra? É ele mesmo, DJ Miller. DJ Miller, solta a putaria. DJ Miller, solta a putaria. Ela brotou aqui no pega, se envolve com a tropa toda. É bacana piranha, então toma, toma, então toma sequência de rola. É só socada bruta, então toma filha da puta. É só socada bruta. Vem boquetando pau, boquetando pau, boquetando pau. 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 É só socada bruta, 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 é só socada bruta, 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 é só socada bruta, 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 é só socada bruta.
Добре дошли в моята скромна католическа църква. Ето една госпожица се засилва към изповедалнята. Нека я чуят. Изповядай се пред мен, а пък аз ще те простя. Надениците на Кен си ги лапала сама и не е рядък феномен. Дискомфорта в съвестта не трае повече от ден. Ще ти мине вечерта. Амин. Разбира се, ако нямаш яйцеклетка на носоглътката, тогава си развърдай възможно най-бързо прътката и отивай на гинеколог или ошина с гърло, щото май си бременна от оня гаден мърлю. Да бъдеш заплодена през устата е батие. Може да е нещо като непорочно зачатие, тъй че се грижи добре и обичай своето дете. Пак ще се приказваме с теб на разпети петък следващия. А вие, господине, какво? Ограбили сте магазин за брашно? Защо? Нямаше ли нещо по-достойно за ограбване? Мол или пак те да знам, будка за цигари и алкохол. Разбирам, че се чувствате неловко, то и аз да бях, но спокойно, простотията не е смъртен грях. Ако беше, нямаше да е тъй дълбоко покълнала, а те с картицата щеше да ги удари мълния. Сега дарете оборота от магазина на нашата скромна църква и проблеми няма да има. Греховете опрощавам ви, слушайте ти първо, Бог е милостив. Какво? Оборота сте върнал ли, господине? Ви акъл имате ли, бе? Как така? Сега как да ви опростя греховете без грам пара? Съжалявам, но прошка на вас не мога да дам. Вие сте за всички селски кокошкари пълен срам. На мен ми писна вече да си опъвам нервите с тия и след припева оставям ви се пископилия. Амин. В изповедалнята стоиме двамата с теб и заповядай, изповядай всичките си греховете ще останат между нас. И ако твоето портмоне остане в мен, за тях дори и Бог не ще да разбере. В изповедалнята стоиме двамата с теб и заповядай, изповядай всичките си греховете ще останат между нас. И ако твоето портмоне остане в мен, за тях дори и Бог не ще да разберем. Пак ми се прецака мобифона, бе Керанов, ще го закарам на ремонт. Честно казано нещанов, то заралия, бе, голям паралия. У дома го чака вкусна вечеря и саралия. Пак аз то Volkswagen Polo, седя гладен долу в някаква мижава стая и ми е гадно, ама много. И сега ме чака някаква тъпа 12-часова смяна. Та ще влезе ли да се изповяда или чака покана? Арема, моето момиче, спокойно стига се спича. Сега съм леко крив, ма иначе съм баси и пича. Кажи ми къв ти е проблема, това сълзалия или хрема? Добре да спирам да минеме към важната тема. Прелюбодействала си, правила сандвич по съседския. Детето и оттатъка гледало някакви детски. Еми какво да те кажа, поне да беше сама. Ама детето търси мама, тя заета е с два салама. И точно в този трагичен момент звънна мъжа и аз чакам си дивиденти. Ръката държа и да беше мислила за манджата преди да си я кусала. Сега ти идва да се хвърляш отгоре от мусала. Знам, това виновен не се спряства, айкидо спортното си кимоно пребава твоето либидо. Гризете съвестта, главата ти е ръбеста. Сега ще опростя, пък после ще навестя. Изповедалнята стоиме двамата с теб и заповядай, изповядай всичките си греховете ще останат между нас. И ако твоето портмоне остане в мен, за тях дори и Бог не ще да разбере. В изповедалната стоиме двамата с теб и заповядай, изповядай всичките си греховете ще останат между нас. И ако твоето портмоне остане в мен, за тях дори и Бог не ще да разберем. Трета смяна, застъпвам кадита мяна и бъркам тютюна варя да свия цигара в от бе хартия. Един нещастен поп горкия в тая църква се изгния. Всяка вечер пия по една ракия с Дева Мария. Так му вика май на здраве на иконата отсреща, като се отвори вратата и влезе в игра зловеща. Всички свещници изгаснаха, ръки цай с пари дарение от око с грешници. Отиде се дали не съм препил, защото пред себе се вижда ходещ труп и смърти на балсамат се вика маля, аз съм луд. А водата светена започна да завира в легена. Силуетът отсреща представя се си нетопена. Абе, тук е викам църква, ти пак лекенко си мъртва с погребалната агенция. Не се струва, се объркал, там те върнали и ти казали, че трябвало да умреш. Че ми решиш ми належ и ми капеш като свеж. Лягай тук на тезгяха, рата ви им коща правим с моята нижева заплата. На касапин ще си играем и подготвих я тагани. Сатъри и дъждобрани, да не взема си и цапам расото, че мани. Намазах я с чесън и почаках да се гъкне. Тя дори алергия не хвана да я взема всички мътни. Викам дай пак да я пробвам и с ребърин куршум. Но куршумът мина си през нея, както ножът през самун. И забеля ми падна на револвера петлето. Дървен кол от папрат ядосан забех и в сърцето. В яростта се сетих, че Пепа не е върхолак, нито пък вампир. Твой язък за хубавия сап. Толкова ли си грешна, че не можеш да умреш? Приживи се идва при колегата ми днес и какво? Изповядал ти е добре, така е. След това отчаяна се скочил от мусала. Че ли си била тема?
Comendo xereca e o pedido veio do brabo, veio do Talibã. O pedido veio do brabo, veio do Talibã. Get out.